държави представят образователната си система с една от най-големия щанд на Study in Holland. И предлагаме да го разгледаме заедно, защото тук са най-добрите университети в Холандия, почти всички, над 90% от университетите. Ние имахме среща с всеки един от тях. За нас е много важно да имаме възможно най-актуалната информация от всички университети. Това са част от този щанд. Fontys University, разбира се, тук са всички. Има много преподаватели, хора, които работят в университетите, не само от международния отдел, но от всеки един от факултетите. Тук са нашите приятели от Стенден, които ще имат ресепшън след малко. Така, имат различни ресепшъни. Минаваме на сън. Ясно. Да видим тази. Така. Продължаваме напред. Аванс с невероятен sustainable energy environment friendly. Say hi! It's a video! Is it live? Yes! Yeah, I then. You know, Facebook is dead, YouTube. YouTube. Yeah. Don't leave YouTube. Is that University of Amsterdam? I also see that. University in this time. Erna. Erna. Erna, Neto. Oh, say! Erna, say hi! Hi. Oh, you're here! What a beautiful stand you have! Yeah, you can present your stand.